Благословение наше Господа и Христова и веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царь, Небесно, Ти ще предушни и Санта Плътост на всяко да всичко, Това ще прошам богата подател живота. Дойди се сред нас и учи всяка скромота и спаси Боги нашите души. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилвай ни, свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилвай ни, свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилвай ни. Слава Отца и Сина и Свети Духа, сега и винаги, во веки веков. Амин. Пресвета Троица, помилвай ни, Господи, очисти греховете ни, владико, прости беззаконията ни, свети и просвети и изцели немощите ни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сина и Святого Духа и ми присне во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй на земята. Защи ни гряха и днес и прости на дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си, и не доведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина си Те до сега и винаги во веки веков. Спаси Господи Твоите люди и благослови Твоето наследие като даруваш на православните християни победа на враговете и запазва с кръста си Твоя народ, слава на Отец и Син и Святия Дух, Христе Боже, който доброволно си се издигнал на кръста, да рубиш щедростите си на Синеното ти ново общество. Зарадвай със силата си православните християни, им дай победа на враговете, като Твоята помощ им бъде оръжие на мир. И знамене на поведимост сега и винаги във веки веков. Благо се пред Богородице, която си дивна и непосрамваща застъпница. Не отвърди нашите молитви, отвърди православния български народ и православните християни. И им дай от небето победа, защото ти едничка благословена си родила Бога. Помилуй ни Боже, повликата си милост, молим ти се чуй и помилуй. Тоже се молим за нашия български народ и за Бога Сатона. Още се може да се пише от тези наши дни, обидно да поръцва тиски патриарх български. Още се може да се ги прати за всички християни. Защото се милосте пише корове с Бог, кинете го от царя и цениците да го ставаме слава сега и винаги във веки веков. Да в името Господ не благослови. Отче, слава на Светата и единосущна да изчезнаща да разява Троица, сега и винаги във веки веков. Амин. Слава на висините Боги на земята, мир, между човеците благоволение. Слава на висините Боги на земята, мир, между човеците благоволение. Слава на висините Боги на земята, мир, между човеците благоволение. Господи, устне мои, отрезеш и ги останал я повестят хвалу Твою, Господи. Отвори устните ми и устата ми ще възвестят хвала на Тебе, Боже. Ти си Бог мой, Тебе търси от ранни зори, за Тебе жадува душата ми, за Тебе чезне плътта ми, земя пуста и светлана и безводна, за да видя Твоята сила и Твоята слава, както Ти видях в светилището. Защото Твоята милост е по-добра от живота. Устата ми ще те възхвалят, те ще те благославя в живота си, в Твое име ще ти на ръцете си, като с тластина и с дъхна масло се насища душата ми и с радостен глас те възхвалят устата ми. Когато си спомня за Тебе на леглото си, размислям за Тебе през нощните стражи, защото Ти си моя помощ и от сянката на Твоите крила ще се радвам. Към Тебе се привързва душата ми и Твоята десница ме поддържа. А уния, които търсят Богове, душата ми ще слязат земята през полни, ще бъдат поразени със силата на меча, ще станат плячка на лисиците, а царят ще се нарадва на Бога. Ще бъде възхвален всеки, който се гони в Него, защото ще се затворят устата на уния, които говорят на правда, размислено за Тебе през нощните стражи, защото ти си моя помощ и по сянката на Твоите крила ще се зарадва. Към Тебе се привързва душата ми, Твоята десница ме поддържа. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и Христе во веки веков.
Аллилуйя, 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 слава на Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава на Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава на Тебе, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава на Отца и Сына и Святого Духа, Тебе, милуй, и во веки веков. Господи, чуй молитвата ми, послушай молбата ми по Твоята истина, чуй ме по Твоята правда и не влизи в сърце с Твоя, защото пред Тебе няма да се оправда и никак не учи ми. Врагът преследва душата ми, натъпка в земята живота ми. Принуди ме да живея в тамахто, отдавам времите и отпада в мене духът ми. Унемявахме на сърцето ми, спомням си за стародавните ми. Разсъждавам за всички Твои дара. Разсъждавам за всички Твои дара. Разсъждавам за делата на Твои сърце. Простирам към Тебе ръце, душата ми имам Тебе като жадна земя. Чуй ме по-скоро, Господи, духът ми изнемогва. Не скривай лицето си от мене, за да се не уподобя на уния, които си за порог. Дай ми да чуя рано Твоята видост, защото на Тебе си провално, Господи. Посочи ми, Господи, пътя, по който да вървя, защото към Тебе разнасям душата си. Избави ме, Господи, от моите любви към Тебе привярвам. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото си мой Бог. Твоят благ дом да ме води в земята на правдата. Заради Твоето име, Господи, оживи ми се, Твоята правда стави от над душата ми. И по Твоята милост изтреби враговете ми. И погуби всички, които обледяват душата ми, защото аз си и Твой раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в сърце Твоя раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в сърце Твоя раб. Твоят благ Бог да не води в земята на правдата. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Апостоли, мученици, пророци, святите ни е преподобни, праведни, добре подвиг совершивши и берос оброчи, безумение и мощи спасо, ораз того, яко блага, молите спасница, молимся душа нашим. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, помяни Господи, яко благ рви Троя, и е никак жити ни согрешиша прости, никто же бо безгреше, токмо ти Боги и представлени дати покой. И не присно его век и веков, амин. Мати святая, изрече го света, ангелски битя, песен ми почитающе, благочесно величае. Пак и пак смир на Господа да се помоли. Защити, спаси, помилуй ни, запази, Боже, своята благодат. Като поменем заедно с всички свети и пресвятата, пречиста, преблагословена, славна владичица, наша Богородица, пресна Дева Мария. Нека сами себе си един друг и целия си живота Христа, Бога да отдаде. Защото Твоя е властта и Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух, и во веки веков.
и по многото си щедрост избъди беззаконите ми. Много пъти роби от моето беззаконие, очисти ме, Пане, защото беззаконията си съзнавам и моят грех прими пред мен. Пред Тебе, пред Тебе, ничка се реших и лошо пред Твоите очи извърших. Тъй, че Ти си прав, Твоята присъда и чист, Твоя святето беззаконие съм зачинат и грех, мърни майка ми. Ето Ти обихна истината в сърцето и вътре в мене ми е ви мъдростта си. Поръси ме с Исоп и ще бъда чист, помимо и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и весение и ще зарадваш Господа от Тебе се проши. Отвърни лицето си от греховете ми и избави всички ме беззаконни, сърце чисто създаде в мене Божие правие, толкова много вътре в мене. Не ме отвърни от лицето си и свети Твой дух ми отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и сред властния дух ме отвърни. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже, на моето спасение. И езикът ми ще възхвали Твоята правда, Господи. Отвори устните ми и устата ми ще възвестят Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал. Но към всесъжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушено. Сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, ми ще предадеш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените Ерусалимски, тогава ще ти бъдат оплодни жертви на правдата, въздушение и всезрешение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Покой, спасе наш, справедни. Неговите молитви, Христе Боже, помилуй
и спаси нас. Амин. Хвалим, благословим, поклоняем се Господи, поющи и превозносящи во все веки. Благоговорим ми, Отаци пещи, за погребаме, подпираще пояко. Благословите дела Господня Господа. Богородице, Матер Света, песни возвеличи. Наричи душа моя, Господи, благодарности, Дух мой, Бог спасен. Честен и шум, както на небето звездите украсяват зелената
така и Твоите мъченици, Христе, украсиха Твоята църква. Не Боже да ми украси Яков и Твои Господа да проси. Подай ми, Господи. Добро
останат времечатели, мир и покаяние, Господа да просим. Християнска безболест е непосравна мирна кончина на нашия живот и да по-разбор на страши Христов съд от Господа да просим. Като поминем заедно с всички свети и пресветата, пречиста, пребългословена, славна владичица наша Богородица и Пресвятейма Мария. Създай Богородица, спаси нас! Нека сами себе с един други целия си живот и Христа Бога да даде. Тебе, Господи! Защото си Бог не бил се щедрости, че коробив и на Тебе Отца и Сини Свети Дух възнаваме слава сега и винаги во веки веков. Преклонете главите си пред Господа. На Тебе, Господи. На Тебе, Господи. Защото Ти си, който ни милаш и спасяваш, Боже наш, на Тебе, Отца и Син и Свети Дух, славна слава, сега и винаги во веки веков. Радуйся, чистая Бога, плоди,
Люда обряжте рай, Богородице чистая, благословенная. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Благо да славим Господа и да възпяваме Твоят име Всевишни, и сутрин да развестяваме милостта Ти и истината Ти всяка нощ. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни помилвани, свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни помилвани, свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни помилвани, слава на Отца, Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки вековни. Пресвета Троица, помилвай ни, Господи, очисти греховете ни, влади по прости беззаконията ни, свети и посети и изцели немощите ни, заради Твоето име. Господи, помилвай, Господи, помилвай, Господи, помилвай. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, и сега и винаги и во веки вековни. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. На същи ми хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не доведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги во веки веков. Благочестно величае.